огън, благодатния огън от Светото Възкресение. Как пърхат крилата му. Ще кажеш, че самият гълъб, огнен гълъб или Светия Дух слязал и пърха вътре със своите крила. Пърха. Невероятно. А гори само едно пламъче. Но как се раздвои, как стана този ефект на тези огнени крила? Не знам дали ще се получи, ще се види като на видео, но на живо просто невероятно усещане на този гълъб. Ето ги е цветята от Света Плащеница. Ето и моят Исус Христос, на когото подобава често поклонение. Во имя Отца и Сина и Светия Дух. Амин. И чудото на благодатния огън слязал на земята за мир и благоденствие на цялата Вселена. Нека да озари всяко сърце, всяка душа, всеки дом и да донесе благоденствие на цялата земя и да има мир и благоденствие за всички. Амин, амин, амин.